И здравейте хора, аз съм The Bulgarian Hero и днес ще направя един нов сървър, в който ще оцеляваме. И нека започваме. Това е версията 0.12.1. Ще го кръстим... Абе... Ще го кръстим GoGoGaga, както виждате. Опс. Никакви сидове, White, Survival, естествено. И нека започваме. О! Добър спаун, горе-долу. Това е малко странно вече. Там първо ще отида да килна, защото играем на хард, както виждате, и това е хард свят. В смисъл, няма да го пускаме на peaceful. Само при най-спешен случай. Така. Добре, събрахме горе-долу достатъчно дърво. Крафтинг тейбъл. Кирка. Меч. Ще се опитам вълк по-нататък. Няма да е сега в първи епизод. Или пък... не знам. Ще взема и този Sugar Canes, защото 100% ще ми потрябва, ако намеря диаманти. Добре, така е добре. Но всъщност не е добре въобще. Освен ако... знаете ли какво? Се направи една фермичка за уит, защото иначе няма да си оцеляваме добре. Така. Така ще ми е къщата. Искам да е горе-долу големичка, защото ще ми трябва доста уит да си прехранвам, защото вече не са минали 4 минути и бутчетата ми започнаха много да намаляват. И след малко ще стане нощ и ще стане голямо мазало. Прецаках се. Ще удължим още 3 блока. Така вече е по-добре. Айранч. Супер. Само дето ще ми трябва колец. Всъщност не малко. Тя е много голяма рода, според мен. Ще принципно най-много се изкара от 8. 11. Добре.
И нека довършим така. Не е достатъчно. Ще удължим толкова. И всъщност ще ми е много трудно през нощта. Това беше тъпо. Така. На половината почта съм. Това е много лошо. Добре, намерихме айрон. Въобще не е зле. Сега трябва да съберем дърт. Аз направо ще изравня това място и там има вода. Ох, супер. Горе-долу добър спам. Там ще намерим кол. То колко направих? 3 блока увеличих, ще събера още. След толкова ще ми стигнат. Стаки, вау. Аз не разбрах, че имам стаки 11. Не, всъщност така не. Ще трябва да осветим. Лоша работа, нямаме кол. Не трябва сиц. О, знаете ли какво? Без почта и е почти нощ и е много лошо в момента. Добър спън, но лошо оцеляване за сега. Ти ми трябваш. Едно. Само вълци. Крави. Крави ще ми трябват. Храна. Yes. Чикен. Така, благодаря, чикен. Става нощ. Бързо ми трябват още 2 овци. Спаунър ли да чувам тук? Спаунър. Тук може да спием с готов айрон. Ох, храна. Храна. Yes, baby. Нямаме храна, само искам да видя.
Честно мога да го отправя. Ще заобиколя. Малко да почне на спайдери. Едно почне. Искам само да прегледам какво има в другия чест. Това. И така. Уфца. Става нощ. Лоша работа, лоша. Половин бутче. Ще ям, когато започне да ми взима демидж, за да не хъбя храната. То не че хъбя. Това е вълк. Тъпо. Лошо. Не да събера малко хит. Забравих да отида за... Така, това ще бъде от клипа. Това ще бъде от клипа. И чао!